Възможно ли е да платя фирмен разход с моята лична банкова карта? Да, възможно е, ако аз съм служител или собственик, управител на фирмата. Това нещо се нарича платена сума от подотчетно лице. В счетоводството, когато вие платите разход, който е за фирмата, вие задължително ще си вземете фактура на името на фирмата, независимо, че не е платено през фирмената сметка. Плащате вие с вашата дебитна или кредитна карта или вашия служител, няма никакво значение. След това давате на вашия счетоводител фактурата, плюс извлечение или скриншот от вашата сметка или сметката на човека, който е платил, за да може той да види, че сумата е платена от друга сметка, защото той няма да я види в банковата сметка на фирмата и ще ви пита как е платена. Когато той направи това, сумата ще ви бъде след това, сумата може да ви бъде върната по банка от фирмената сметка или кеш от касата на фирмата. Аз съм Аги Богданова, горната част от счетоводна кантора Аргия, вашия TikTok счетоводител. Последвайте ни за още информация и задайте много въпроси.